минуто, но сега искам да видим едно обращение. Видеообращение на Астрид Люлин, член на Европейския парламент, гранд-дамата на Европейския парламент, както казахме и преди. Тя целият си живот е посветила на обществени и политически постове. Да не чета биографията ѝ, но над 30 години е член на Европейския парламент. 7 мандата е депутат. Mesdames, Messieurs, chers apiculteurs, chère Maria Gabrielle, je vous remercie d'avoir bien voulu m'associer à votre conférence au sujet de l'apiculture en Bulgarie. Malheureusement, je ne peux pas être des vôtres aujourd'hui sur place en raison d'une obligation dans le cadre de ma fonction de questeur au Parlement européen. Je suis heureuse de constater qu'un nombre croissant de mes collègues au Parlement européen, dont fait également partie ma jeune collègue Maria Gabrielle, que ces collègues se sont rendus compte de l'importance de l'apiculture, pas seulement pour le maintien de la biodiversité, mais aussi pour la production agricole et tous les secteurs économiques qui en dépendent. En 1994, j'étais au départ, comme rapporteur, quasiment seul à réclamer des fonds pour l'amélioration de la production et de la commercialisation du miel. Aujourd'hui, on peut dire que les soutiens apportés par l'Union européenne au secteur de l'apiculture ont eu, dans l'ensemble, un impact positif sur la filière. Ce constat est confirmé par un rapport d'évaluation externe qui a été réalisé par un cabinet d'audit rapport qui vient d'être publié par la Commission européenne. Au total, entre 2007 et 2011, l'Union européenne a libéré 120 millions d'euros de soutien pour l'apiculture dans le cadre du développement rural, et ces 120 millions ont été complétés par 120 autres millions provenant des États membres, parce que l'Union européenne finance 50% de ces programmes. C'est beaucoup moins que moi j'avais proposé en tant que rapporteur en 1995. Moi je voulais une prime à la pollinisation qui aurait coûté beaucoup plus, mais ces subventions ont quand même principalement permis à la production de miel de se stabiliser grâce à des améliorations aussi de la productivité et de la qualité. Les deux principales actions mises en œuvre ont été la lutte contre la varroise et l'assistance technique fournie aux apiculteurs. L'impact sur la production de la lutte contre le parasite varroa, particulièrement très coûteux à combattre, a été très positif, ce qui est noté dans le rapport. D'autres mesures comme les soutiens aux laboratoires d'analyse du miel, le repeuplement des ruches suite notamment à la mortalité préoccupante dans certaines régions de l'Union européenne, et la coopération avec des organismes spécialisés pour la mise en œuvre de programmes de recherche appliqués ont été aussi mises en place. Dans l'ensemble, ces mesures ont produit des améliorations structurelles dans le secteur de l'apiculture, et le rapport dont j'ai parlé. Mesdames, Messieurs, chers apiculteurs, chère Maria Gabrielle, Mesdames, Messieurs,
chers apiculteurs amateurs, qui présentent entre autres des avantages sur le plan de l'environnement. Une autre de mes revendications de longue date réside dans le combat des maladies et des parasites de l'abeille dans le cadre de la politique vétérinaire européenne. Je ne sais pas si ces quelques remarques s'inscrivent dans la philosophie de votre conférence, mais sachez que Madame Gabrielle, ma collègue et moi-même sommes à votre écoute et n'hésitez pas à venir nous voir ou nous parler si vous pensez qu'on peut vous aider pour pouvoir profiter de toutes les actions financées par la communauté européenne, par l'Union européenne pour l'apiculture. Merci. Добре е да знаем, че ние имаме и много други приятели и поддръжници в Европейския парламент. Съжалявам, че господин Етиен Пено се замина и все пак толкова кратък беше. Той, както знаете, и създател на Белгийския информационен и изследователски център за пчеларство и миналата седмица той организира и проведе в град Ланьов втория конгрес на европейските пчелари. Той спомена, но на нас все пак ни е интересно да научим нещо повече за този конгрес и до какви изводи са достигнали, какви решения са взели и са предложили към европейските институции. Затова давам думата на господин Оливие Белвал, който присъствал на конгреса и също от него искаме заедно с неговата презентация да чуем и нещо ново. Oui, je vous remercie de me donner la parole maintenant. En effet, j'étais la semaine dernière à Louvain-la-Neuve, comme beaucoup d'apiculteurs européens. Mais j'étais également, il n'y a pas si longtemps que ça, à Kiev, en Ukraine, où s'est tenu le congrès mondial de l'apiculture. Cette année, c'est une année de beaucoup de congrès, puisqu'il y a eu également un congrès sanitaire en France il y a 3 semaines de cela. Et où les problèmes sanitaires ont été évoqués de façon assez importante. Donc je vais vous faire une présentation sur des propositions d'action urgentes pour améliorer la situation des abeilles dans l'environnement agricole, en adressant en particulier le problème des pesticides, des OGM, et dans le but de promouvoir les pratiques agricoles vers une agriculture plus respectueuse de l'abeille. Donc je représente l'UNAF, je suis également vice-président du syndicat européen, European Professional Apicultors Association, et nous sommes membres de la Fédération mondiale des apiculteurs qui regroupe 130 membres de 70 pays. À Kiev, donc en Ukraine, on a fait un état des lieux sur l'apiculture mondiale. À Kiev a rassemblé 8500 apiculteurs et à la fin du congrès de Kiev, Gilles Aratia, président de l'Apimondia, a fait une déclaration solennelle indiquant que les abeilles doivent être considérées comme des indicateurs de la qualité des agroécosystèmes, en appuyant particulièrement également sur l'importance du développement de l'apiculture biologique, en faisant une demande toute particulière également aux institutions internationales de classer les abeilles, et pas uniquement l'abeille Apis mellifera dont nous exploitons les colonies, mais que les abeilles soient reconnues comme espèces menacées. Un point très important également qui a été levé sur le congrès mondial de l'apiculture, c'est le problème gravissime de l'adultération des produits de la ruche. Le miel,
premier produit adultéré, mais également la gelée royale, très largement sujette à l'adultération, et le pollen. L'adultération, c'est grave parce que ça met en danger le revenu possible pour les apiculteurs. Et ça oblige du coup les apiculteurs à vivre sous la perfusion d'aides publiques. L'objectif, c'est que les apiculteurs puissent vivre de leur production. Et pour cela, il faut éviter que les produits puissent être adultérés, c'est-à-dire transformés par rapport à leur valeur originelle. Une déclaration également a été faite sur les plantes génétiquement modifiées. Apimondia s'est mis d'accord par rapport à son groupe OGM sur le point qu'il est important de garantir la liberté du choix du consommateur. Le miel est et doit rester un produit naturel. Et dans la perception du consommateur, un pollen génétiquement modifié ne peut pas être perçu comme un produit naturel. Il faut évaluer également l'impact sur la biodiversité que peuvent avoir les OGM, un impact négatif quand on utilise des plantes tolérantes à un herbicide qui augmente l'usage d'herbicides totaux et crée des déserts verts. Il faut également évaluer l'impact sur les services de pollinisation, avec la baisse de l'intérêt pour des apiculteurs d'être à côté des cultures génétiquement modifiées à cause de la possible contamination de leur production et donc de la baisse de revenus pour eux. Ils vont s'écarter de ces zones-là et donc les agriculteurs qui ont besoin de pollinisation dans ces zones risquent de se retrouver avec une augmentation du coût de la pollinisation. Et donc, dernière affirmation du groupe OGM sur Apimondia, c'est que les plantes qui sécrètent des pesticides devraient être évaluées de la même façon que les pesticides. Sur les pesticides eux-mêmes, Apimondia soutient les nouvelles lignes guides proposées par l'Agence européenne scientifique qui propose une nouvelle évaluation sur les pesticides. Il faut inclure au niveau mondial les nouveaux modes d'exposition dans l'évaluation de la toxicité des produits sur l'abeille. Il faut arriver également à une harmonisation mondiale des procédures de mise sur le marché des produits de traitement des plantes. L'objectif étant d'arriver à réduire les traitements préventifs, qu'on appelle prophylactiques. Il faut éviter de traiter préventivement les plantes. Étendre vers l'agroécologie, donc le développement d'autres méthodes de production agricole qui sont innovantes et qui permettent de mieux respecter le vivant. Pour tout ça, il faut travailler sur l'élimination dans les instances dirigeantes, en particulier dans les groupes d'experts qui fixent les règles qui doivent s'appliquer aux produits, éliminer les conflits d'intérêts. Ce tableau vous montre rapidement l'évolution de la toxicité des produits. Sur la ligne en haut, vous avez le DDT qui a été interdit il y a longtemps de ça maintenant, donc il y avait, qui est la base toxicité 1 pour l'abeille. Eh bien, vous voyez l'imidaclopride ou la deltamétrine tout à fait en bas du tableau sont 7000 à 10 000 fois plus toxiques pour l'abeille. Comment fonctionnent les systémiques? La graine est enrobée, là, dans ce cas, imidaclopride. Le produit se répand sur l'ensemble de la motte de terre sur le sol et a une très longue rémanence. La demi-vie de l'imidaclopride est de plusieurs mois. Dans certaines conditions, jusqu'à 900 jours de rémanence dans le sol. Ensuite, le produit monte dans la sève, dans les feuilles inférieures, dans les feuilles supérieures, il se retrouve dans le pollen et dans le nectar. Donc ces produits qui étaient vendus comme innovants pour l'agriculture, puisqu'on n'aspergeait plus les plantes par avion, se retrouvent de façon très longue dans les sols et peuvent contaminer les abeilles également par d'autres moyens, par la transpiration des plantes,
donc on appelle butation, par les poussières au moment des semis, par la rémanence dans les sols et la possible remontée dans les cultures suivantes. En Italie, il y a eu une suspension de néonicotinoïdes. Avant cette suspension, on avait une mortalité moyenne de 37,5%, et ça c'est une étude scientifique italienne qui donne ces éléments-là. 37,5% de mortalité. Les mortalités ont été divisées par 2 après la suspension de ces produits dans les cultures. Et ce qui est très intéressant, c'est qu'en parallèle, il n'y a pas eu de baisse significative des rendements pour les producteurs de maïs suite à l'interdiction. En Europe, on a obtenu dernièrement donc une suspension partielle de 3 néonicotinoïdes. Le tout est parti de la France avec une étude innovante de Michael Henry sur les effets sublétaux du thiaméthoxam. Le thiaméthoxam est utilisé en traitement sur le colza. Donc il a montré que les abeilles avaient une proportion importante des abeilles ne revenaient pas à la ruche. Ça ne tue pas forcément les abeilles directement, mais ça impacte leur capacité de survie. Un rapport donc de l'agence européenne EFSA a été très important sur les effets de 3 néonicotinoïdes. Derrière ça, la Commission européenne, que je remercie Eric Poudelet qui n'est pas ici, mais également le bon travail du Conseil des ministres européens, donc, et le soutien également du Parlement européen sur cette question-là. Une décision difficile a été prise de suspension de 3 néonicotinoïdes pour 2 ans. Elle est partielle, elle est insuffisante suivant certains, mais c'est déjà une grande avancée. Cette décision a été attaquée en justice devant le tribunal européen. Les apiculteurs au sein de l'UNAF, mais aussi dans d'autres organisations, pour lesquelles je ne suis pas mandaté de parler pour elles, vont défendre aux côtés de la Commission européenne. En France, à chaque fois que le gouvernement prend des décisions qui sont en faveur de l'apiculture, l'UNAF paye son avocat pour défendre. Si le gouvernement prend des décisions que nous jugeons contraires à l'intérêt, eh bien, nous attaquons les décisions qui sont prises par le gouvernement. Mais systématiquement, la haute juridiction française nous donne raison. Des actions urgentes à prendre sur les pesticides systémiques. Ces pesticides ne sont pas correctement testés sur les abeilles. Il est important de définir de nouvelles lignes guides incluant les effets sublétaux, et ça au niveau européen, mais au niveau mondial également. Il est important également d'abandonner les traitements prophylactiques, préventifs des plantes. Et dans le verdissement de la PAC, selon nous, les agriculteurs qui continuent d'être sur des traitements prophylactiques, c'est-à-dire néonicotinoïdes, mais également OGM, ne devraient pas pouvoir obtenir des aides liées au verdissement de la PAC. Et il est important de légiférer sur les conflits d'intérêts dans les comités d'experts et contre le lobbying agressif fait à l'encontre de nos décideurs par l'industrie. Et je vous conseille, pour les gens qui lisent l'anglais, d'aller sur le site de Corporate Europe Observatory qui rend public des éléments graves sur ce type de lobbying qui existe à l'encontre de nos décideurs. Alors, les OGM sont-ils un danger pour les abeilles? 63% des cultures sont tolérantes à un herbicide, 17% sont capables de synthétiser un insecticide, et 18% sont à la fois les deux. Ces plantes, cette technique augmente l'usage des pesticides, soit par l'épandage d'herbicides, soit parce qu'elles sont toujours liées à l'enrobage avec un néonicotinoïde. Pourquoi? Parce que quand elles sont petites, les plantes ne sécrètent pas suffisamment de toxines Bt et doivent en même temps être enrobées avec du poncho ou avec un néonicotinoïde. Il est important de tester les effets synergiques, de synergie entre les OGM et les pesticides et entre les OGM et les pathogènes. Actuellement, ces plantes sont mises sur le marché sans test abeille. Elles devraient être soumises en tant que plantes pesticides à la même réglementation que sont soumises les pesticides pour être mis sur le marché. Alors au niveau européen, il y a eu
une décision en septembre. La Cour européenne de justice a décidé que le pollen présent dans le miel, quand il est génétiquement modifié, devrait être étiqueté. Et donc il devrait y avoir un étiquetage obligatoire sur tous les miels contenant des pollens génétiquement modifiés. La décision de la Cour européenne de justice n'a pas bouleversé le marché mondial du miel. Il continue de fonctionner et il y a actuellement des analyses de miel qui sont faites par l'ensemble des laboratoires qui importent le miel depuis les zones européennes ou autres sur lesquelles sont produits des miels issus de plantes génétiques. La modification de la directive miel ne va pas aider les apiculteurs, mais par contre va aider de façon certaine la mise en culture des plantes génétiquement modifiées. Dernièrement, la dernière mauvaise nouvelle, c'est la prochaine mise sur le marché du nouveau maïs TC 1507, qui est à la fois capable de synthétiser une molécule BT, donc est 100 fois plus de BT que le maïs Monsanto 810, mais en même temps tolérante à un herbicide. Ce type de plante devrait, avant d'être mis sur le marché, être considéré comme un pesticide et avoir été testé de façon scientifique indépendante sur les abeilles. Cette table vous montre la concentration. Il y a ici sur le BT11, sur le maïs Monsanto 810 et sur le TC 1507. Quand on voit les chiffres parlent d'eux-mêmes. Quelle solution concernant les OGM? Exiger des règles de coexistence incluant les abeilles. Donc exiger, ça c'est de la responsabilité des États membres. Eh bien, exiger que la Commission européenne, les parlementaires européens doivent exiger que les États membres les mettent en place rapidement. Mais des mesures de coexistence incluant les abeilles. Ce n'est pas le cas en France. En France, nous avons des mesures de coexistence dans lesquelles les abeilles n'ont pas été intégrées. Il est important également qu'une expertise scientifique indépendante sur les effets sublétaux sur les abeilles, incluant les effets de synergie et les pathogènes sur les abeilles, soit mise en place. Et une proposition du groupe OGM au niveau Apimondia est d'organiser la traçabilité avec une cartographie mondiale de l'ensemble des zones sur lesquelles il n'y a pas d'OGM et les zones sur lesquelles il y en a. Cette cartographie permettra de diminuer les coûts des analyses, puisque tous les apiculteurs étant présents dans les zones garanties sans OGM n'auront pas d'obligation d'analyse sur leur lot, et en même temps d'utiliser les abeilles comme indicateur de la qualité de l'environnement, parce que des OGM, il y en a officiellement, et puis il y a toutes les zones où il peut y avoir des OGM clandestins. Eh bien, les analyses de miel et de pollen peuvent utiliser l'abeille comme indicateur de la qualité de l'environnement et de l'absence d'OGM dans l'environnement. Alors, ça c'est notre façon à nous aussi de dire les agriculteurs peuvent tirer profit du changement de leur pratique agricole. Qu'est-ce que c'est que le label Certified Bee Friendly? C'est un signe de qualité pour la protection des pollinisateurs, géré par une association européenne et contrôlé par des auditeurs indépendants, en France, EcoCert. Son objectif, contrôler les pratiques agricoles, soutenir des projets de protection des abeilles, garantir la traçabilité, préserver la biodiversité et assurer formation et information au sein des entreprises agricoles. 6 critères clés. Sur la traçabilité, on est en faveur des rotations de culture. Pour les pesticides, ce n'est pas du zéro pesticide, mais il y a une liste de molécules interdites qui a été établie scientifiquement. Et puis l'implication également de mesures de protection sur les périodes et les conditions d'application, hors période de floraison par exemple. Sur les OGM, étant donné l'incertitude actuelle, eh bien, le label c'est 0 OGM. Dans les critères clés, il y a également la mise en place des zones de support de biodiversité, parce que quand on a des cultures qui ne sont pas mellifères ou des cultures sous serre, on a besoin également que dans ces zones, il y ait des capacités de survie de l'abeille. Des soutiens également aux associations d'apiculteurs, aux ONG donc qui ont des programmes de protection de l'abeille, et soutien également à la recherche indépendante. On a également un critère pour limiter l'impact
sur la récolte des populations d'abeilles. Dans certains cas, la récolte peut faire des dégâts très importants sur les populations d'abeilles. On a une publication scientifique qui donne jusqu'à 1 kg par hectare au moment de la récolte sur les lavandes. Alors, la gouvernance, très rapidement, l'association Bee-Friendly désigne un comité de contrôle qui supervise des auditeurs indépendants, comme EcoCert pour la France, qui contrôle les productions, fait un rapport de certification, le comité de contrôle donne un label, et ensuite les entreprises peuvent utiliser ce label dans différents domaines. Les fruits et légumes, les produits laitiers, le textile, les cosmétiques et d'autres sont en cours de travail. Actuellement en Allemagne, et depuis 1 an, du lait et du beurre certifiés Bee-Friendly est en vente. Et pour la France, le printemps prochain, des yaourts, des fruits et légumes et des cosmétiques seront mis en vente. Les prochaines étapes pour la certification: accueillir de nouveaux membres dans l'association, recruter des entreprises partenaires pour travailler sur des nouveaux produits et rechercher les prochaines entreprises à certifier au niveau national. Je vous remercie de votre attention. Разбирам, че интересът към господин Беллал ще бъде огромен. Затова не исках веднага да му благодаря, но тъй като в сектора преобладават производители почти на моята възраст, ние знаем какво представлява сектора, какво искаме да бъде той, но при нас са двама млади пчелари. По-важно е да чуем и тях. Те как виждат сектора, какво смятат, че е полезно за тях този сектор да им даде и дали, в крайна сметка, бъдещето е да останат в него. Давам думата на Петко Симеонов. Здравейте, казвам се Петко Симеонов. По-голямата част от вас невероятно не ме познавате. Аз съм на 27 години и съм потомствен пчелар. Аз лично не се възприема като млад пчелар, защото съм пчелин от повече от 20 години. Поне съзнателно ми живота повече от 20 години, който съм прекарал покрай пчелите. Но въпреки всичко ще ви говоря за моето виждане за сектора от гледна точка на малко по-млад на възраст човек. Сега, основните плюсове за мен, за млади хора, които могат да се занимават и да започнат да се занимават с пчеларството, е първо добрите географски, добрите природни условия на страната, които наша страна притежава. Те са ясни, но другия основен проблем първо, пчеларството е подходящо за млади хора. То пчеларството е подходящо както за основна вид дейност, така и за допълнителен вид дейност. Казва се, че не е много доходоносно, не е много популярно, но от друга страна дава предпоставка за създаване на собствен бизнес, без особено големи първоначални инвестиции и в същото време предлага самостоятелност, предлага един модерен начин на живот, от гледна точка по-природосъобразен начин на живот, поддържане на биологичното разнообразие. В крайна сметка, пчеларството е единствения сектор стопански, който вместо да използва природните ресурси, той ги възстановява и той ги развива. Той е много подходящ за възстановяване на западналите селски райони. Става въпрос за обезлюдените, за алтернатива на безработицата в западналите райони. Сега, има много слабости. Първият основен проблем е дългия период за развитие. Много е трудно да се започне от нулата
с голям брой пчелни семейства. Нормално трябва да се започне 5 до 10, човек да почне да се развива, да натрупа опит, да натрупа знания. Чак тогава вече може да създава големи стопанства и да очаква сериозен паричен поток и разрастване на собствената си бизнес идея. Основен проблем в България е липсата на обучение. Почти в много малко университети той е застъпено на изключително ниско ниво. От тук се поражда втори проблем. Цялото общество не е наясно с полезностите на пчеларството. Какво то може, как цялата екосистема се гради и сяла на пчеларство и оттам самата професия пчелар не е достатъчно популярна, не е достатъчно престижна. Отделно са и финансовите фактори, които определят ниската престижност на този тип професия. Младите пчелари напоследък се навъдиха поради различното европейско подпомагане, за което смятам и да кажа моето виждане за това, но те на този етап не се разпознават сред наличните пчеларски организации. Те не ги привличат по абсолютно никакъв начин с своята дейност и с нещата, които им предлагат. Реално ние нямаме никакъв стимул да членуваме в тях. Нямаме подкрепа от Министерството на земеделието в известен смисъл от гледна точка на обучение и на обмена на добри практики. Разбира се, не говоря за всички пчеларски организации, но визирам по-голямата част от тях. Въпреки всичко смятам, че има безкрайно много възможности за развитие на пчеларството. Първо имаме национална 3-годишна програма. Казва се, че тя не работи. Тя не работи, но от друга страна е изключително лесно достъпна. Лесно достъпна от гледна точка на много облегчен административен контрол и в крайна сметка по-политите, по-наполистите успяват. Аз лично съм успял да се възползвам, без да съм ползвал някакви чужди привилегии или друг начин. Разбира се, има порочни практики, които трябва да се изчистят. Трябва да се изработи ясен механизъм за следващия програмен период, да има по-голяма достъпност по програмата, да процентът на подпомагане трябва да бъде съобразен с интереса на хората, които кандидатстват към тази програма. Друга алтернатива е биологичното земеделие. Много от вас, всъщност в целия сектор има много грешно възприемане на биологичното земеделие, единствено като възможност за взимане на подпомагане и взимане на едни субсидии, но в крайна сметка, както и потребителите, така и самите производители не осъзнават основната функция на биологичното земеделие. Това е гаранцията на потребителя за това, че той купува много качествен продукт. По този начин човек, който практикува биологично земеделие, той увеличава стойността на своята продукция. Да, той е много по-трудоемко, затова и се подпомага. Всъщност тази субсидия тя идва заради по-големия труд, който човек трябва да положи. Програмата за развитие на селските райони е следващата стъпка след националната програма. Тя е вече етапа на развитие, когато човек е успял да създаде някаква начална база и е решил да премине от любителско към по-професионално обучение, практикуване на пчеларството, като визирам програмата, мярката 112 за млади фермери. Реално за мен лично тя не е атрактивна. Не е атрактивна за стартиране на пчеларски бизнес, защото аз няма как да започна с 130 пчелни семейства, да твърда, че съм млад фермер, да твърда, че няма никакъв опит, да трябва да ги направя до към 400 в рамките на 3 години. За мен това е просто невъзможно и нереално като перспектива. Затова по-добрият вариант за мен е 121. Там има доста ограничения, особено за сектор пчеларство, но въпреки всичко те са преодолими. С много труд, с много борба не е невъзможно да се кандидатства там. Има хора, има примери за това нещо. Проблемът е вече с намирането на финансиране, но и той се преодолява. Мярка 142, това е абсолютно неработеща мярка в България, която никой не е проявил никакъв интерес към нея, а според мен тя е доста атрактивна.
Става въпрос за възможността за организиране на различни производители в кооперативи, защото капацитета на едно стопанство е ограничен, особено в пчеларство, особено по метода, по който се практикува, както в България, така и в Европа. Поради специфичните географски дадености на цяла Европа, ние не можем да сравняваме пчеларство в Европа с Америка. Не може да се използва това индустриално пчеларстване. Тук процента на професионалистите е по-малко от 3%. Професионалисти говоря за стопанства с над 150 пчелни семейства. В България, заради мярка млад фермер, се създаваха изключително много големи стопанства, които за мен са особено рентабилни. Включително младите фермери, те са принудени просто от обстоятелствата да се опитват да развият биологично земеделие, защото трябва да си оправдаят бизнес плановете, трябва да си оправдаят паричните потоци и в крайна сметка се получава едно изкуствено поддържане на пчелни семейства, които не носят достатъчно, няма достатъчно добра производителност, няма достатъчно. Те изкарват един сезон, на пролет те са наполовина. Само се пълнат едни кошери, за да се оправдат бройките. Вариантът е с създаване на по-малки стопанства, обединяване на различни производители и търсене на общи пазари. И това всъщност е една работеща организация на производители. Заплахите ясни са. Свит пазар, ниски изкупни цени. Вариантът за борба с това е организиране на потребителите. Има изключително много рестрикции, наложени от различни нормативни актове, но те също не са толкова непреодолими. Непреодолими са за едно стопанство. Но когато имаме 10 стопанства, които заедно си пласират продукцията, тогава мярка наредба 26 не мисля, че е такъв голям проблем. Така. Аз успях и преди 2 години стартирах една инициатива и благодарение на Сдружението за биологично пчеларство, което ме подкрепи, и областен пчеларски съюз Монтана в момента, ние се опитваме да стартираме един проект, който да направи ясна картина на ситуацията в България. За съжаление цялата територия, но територията на трансграничните области между България и Сърбия, за реалното състояние на пчеларство, за обема на фермите там, за начин на практикуване на пчеларство, за съществуващия пчеларски инвентар, за съществуващите природни дадености, за замърсеността на околната среда, за видовете мед, които могат да се произвеждат, и идеята е да създаде бизнес модел за създаване на алтернатива на безработицата в изостаналите селски райони. Мисля, че имаме шанс да го реализираме и да мултиплицираме. Имахме трудности в стартирането, надявам се, че ще успеем да стартираме на много проекта, може би този месец, и до година да ви поканя на истинското представяне на резултатите. Всъщност това е имате презентация. Благодаря за това. Както разбрахме, за младите пречка няма, че програмите могат да бъдат трудни или лошо администрирани. Сега остава аз да разбера дали да уча моите внучета да стават пчелари. Добър ден на всички. Казвам се Теодора Тодорова и съм заместник председател на Женското сдружение на жените пчелари в България. Като начало искам да кажа, че е много трудно, наистина много трудно в България човек да стане пчелар, защото е едно от най-важните неща, което означава думата пчелар. Това е човек, който познава биологията на пчелите и по естествен и биологичен начин ги кара да правят това, което той иска. Дали да изкарва мед, дали прашец или останалите пчелни продукти. И искам да кажа, че наистина обучението в България на пчеларите е много зле. Аз имах късмета да срещна моят учител господин Яков. И благодарение на него аз съм днес сред вас и сега искам да прочета някакви неща, които според мен трябва да се оправят, за да продължи развитието на сектора.
Първото, пчеларството в сектор месо и пчели да се превърне в приоритетен сектор заради огромния роля на пчелите, опрашителната им дейност и ползата им за селското стопанство и поддържането на биоразнообразието, особено за приноса им към агроекологичните храни. Второто, субсидии. Секторът да стане силно субсидиран, да се предвидят субсидии за изхранването на всяка пчелна семейство, защото при всички други субсидирани има неравнопоставеност. В България има 4 сезона и е много важно есенното подхранване на пчелите за нас. Обучението на младите пчелари да бъдат пчелари професионалисти и така всеки един да може да развива вече своята дейност по-натам. Закони за защита на сектора. Трябва да има място за пчелини, одобряване на препаратите за третиране от земеделците, които да не отравят нашите пчели. И да има строги закони при кражба на пчелни семейства и кошери. За подобряване на условията за пчеларстване. Трябва да имаме субсидии за инвентар, защото, както виждате, аз съм жена, тежа около 50 кг и за мен не е много лесно да управлявам пчелите. Трябва да има субсидии за обучение, премахване на монополите при производството на пчелните майки и новите семейства. Реализиране на продукцията да се промени, наредба 26 пчеларя да не е задължен да предава 60% от продукцията на преработвателно предприятие, защото това води до изкупуването на пчелните продукти на много ниски цени. Промяната на пчеларските програми Млад фермер заради високите изисквания като брой кошери, инвентар, помещения и оборудване има обратен ефект. В 3-годишната програма за нея мога да кажа, че много малко брой пчелари могат да се възползват от това нещо. Какви са перспективите? България, заради географското си положение, климата и даденостите си, високите планини, реки, море и голямо биоразнообразие, над 4800 вида различни билки на гъмосна растителност, дават условия за развитие на пчеларството. България е пчеларска страна още от създаването си. Съчетанието на традициите в пчеларството и новите технологии дават възможност за развитие на сектора. През последното десетилетие пчеларството се разви в една нова насока. Освен добивите на мед, пчеларите започнаха да добиват и пчелен цветен прашец, което повишава приходите на пчеларите и прави пчеларството атрактивно и доходоносно и ще позволи на пчеларите да се издържат от дейността си. Това би позволило на млади хора да се насочат към пчеларство. Ако отпадне монополно с производство на пчелни майки и млади пчелни семейства, би увеличило допълнително доходите на младите пчелари и така пчеларството ще се превърне в един успешен бизнес за младите. Даденостите на нашата страна, традициите, знанията и новите технологии се равняват на перспективи пред младите пчелари. И много искам да благодаря на госпожа Мария Габриел, защото всички ние тук сме се събрали, за да решим за нашите проблеми, да решим да продължим натам и пчеларството да стане един сектор за младите, които да продължават да се развиват в него. Благодаря. Аз вече разбрах, че докато пораснат моите внуци, проблемите в пчеларството ще бъдат решени. Имате думата за въпрос. Господин Михайлов. Да. Не бе. Мишо. Другия. Драги гости, скъпи колеги, сега Мишо съжалявам, че сме Михайлови и двама. В своето човешко развитие великият Homo sapiens е успял да удомъщи много живот. Опитва се да удомъщи и медоносната пчела. Какво се получава? Бъркаме се на 100% в живота на пчелите. Смесваме различни раси и се получават мутанти. Взимаме им храната, слагаме им сурогати и изкуствени храни. Един въпрос, който искам да поставя открит към всички вас, научни работници и пчелари колеги. На 100% сме се намесили. А колко процента знаеме ние за живота? Каква е информация, колко процента знаем за живота и биологията на пчелите? Имаме ли право на 100% да се месим, като резултатите в пчеларството в световен мащаб са много сериозни и много проблематични? Благодаря ви. Ние може да се месим в живота на пчелите, но до сега още не сме могли да направим така, че те да произвеждат по друг начин своята продукция, своя продукт меда.
Oui, peut-être pour complémenter là-dessus, donc je suis moi-même apiculteur bio, je produis suivant le cahier des charges agriculture biologique. Dans l'esprit de ce cahier des charges, l'objectif est que l'abeille tire le mieux profit possible de ce qu'elle trouve dans son environnement. C'est un mode de production agricole qui est plus respectueux de l'abeille, mais à partir du moment où on est des agriculteurs en tant qu'agriculteurs, des producteurs d'un produit, de plusieurs produits, mais le produit principal c'est le miel. À un moment donné, il faut bien qu'on se produise. Et pour produire, il y a une nécessité, c'est de mettre la ruche en condition, mettre la colonie d'abeilles en condition pour qu'elle soit capable d'avoir plus que ce dont il est nécessaire pour sa survie. C'est la même chose quand on fait pousser des plantes pour les manger, ou quand on taille un arbre, ou qu'on met un peu de compost à son pied pour produire des fruits. Eh bien, quand on agit sur le vivant, bien évidemment, on a une responsabilité. Mais notre responsabilité, et là où nous, on doit se poser des questions, c'est quelle pratique j'ai, moi, par rapport à mes abeilles, quels produits je leur donne ou je ne leur donne pas, quelle culture je les fais visiter ou je ne leur fais pas visiter. Et donc là, après, on peut se poser chacun la question de se dire qu'est-ce qui est meilleur pour la vie de l'abeille, mais surtout par rapport à mon rôle, moi, de producteur, de devoir nourrir ma famille, mes amis, mes concitoyens et le reste de l'humanité. Манол Тодоров. Благодаря. За мен наистина тази конференция беше много важна. Исках да си сверя часовника, къде съм аз в цялото това пространство. Ще бъда съвсем кратък. Не знам към кого да се обърна, но при всички случаи от гостите, когато се видите с господин Барозо, ще ви помоля да му кажете. Ние бяхме в България, чухме проблемите на пчеларите от България, а те са и проблема на всички пчелари от целия Европейския съюз. И бих ви помоля да му кажете, господин Барозо, ние стигнахме до извод, че ние сгрешихме, че за новия програмен период няма да има субсидия за някакво пчелно семейство и той ще ви каже, ама няма пари. Ако вие ще му кажете, има много пари. Например, в България сега в момента 1 милиард лева, аз дори не мога да ги преброя колко са. На 100 места знам, че е по 100 милиона. Всички тези пари ще отидат в аграрния сектор, при пчеларите отиват нула. Изключва националната програма в пчеларството. Така, това е едното. Второто нещо, което откъде ще дойдат парите. И това ще ви кажа. Парите могат да дойдат като всеки декар земя, само по 1 лев. От всяка крава, коза и овца, само по 1 лев. Или по 1 евро. За целия Европейския съюз, и ако го сметнете, ще видите, че ще има достатъчно пари. Защото не може във всички въдства да има пари, а само за пчеларството да няма, когато в един свят, в който пчелите си отиват. Всички, които са тук, казваме, че пчелите си отиват. И това е факт. Аз много ще ви благодаря, поне от господин Барозо да разбере, че пчеларите на България не са доволни от това, което се случва. Благодаря. Искате ли дума? Да, казвам се Галина Петрова. Въпросът ми е следния. Може би малко ще се стори на аудиторията, че разводняваме темата, но тук като става въпрос за пръскания, които имат негативно отношение върху пчелите, дали в Европейския парламент е обсъждана темата за стратосферните пръскания? Това е тема, която коментират много хора, от ниво на астрофизици до обикновени граждани. По отношението на тези пръскания е не само към пчелите, една от теориите, между другото, засяга точно това факта, че тяхната мистериозна липса в кошерите и така е свързана с това. Но това важи за всички ни. Може би е много глобално, може би не е за тази част от нашата дискусия. Дали на европейско ниво, защото в Държавния департамент на Съединените щати въпросът е поставен многократно от най-различни институции, от най-различни организации. Там се натъква този въпрос, просто посреща едно
зловещо, мрачно мълчание по темата. Така, ако е възможно, ако е удобно да обсъдим. Само с 2-3 думи, може би. Благодаря ви. Моят отговор ще бъде много кратък. Никога не сме говорили по тази тема. Аз мисля, че това е тема, за която малко хора имат информация, която може би, за да стигне до по-сериозна дискусия, трябва преди това наистина да стигне повече и до хората, и в публично пространство, но такава дискусия не сме водили. И аз мисля, че тук в Европейски парламент трудно би имал каквито и да било компетенции, защото това ще означава, че можем да поставим граници на небето си над Европа спрямо останалите континенти. Това няма как да стане. Но това фактически съществува и ние го виждаме всички. Не можем да си затваряме очите винаги и на всяка цена. Благодаря ви все пак. Това е глобален въпрос. Абсолютно, да. Два въпроса имам към господин Балбалов. Значи казахме, че ГМО-то е вредно за пчелите. В България е забранено от няколко години. В същото време при нас няма механизъм за контрол върху това дали се използва или не. По неофициална информация към момента в нашите пчелни продукти има наличие на прашец от геномодифицирани растения. Имате ли при вас разработена във Франция, като друга европейска страна, някаква методика за оценка на това дали се използва, как се използва и какво бихте ни препоръчали, по какъв начин да проявим ни контрола в това, кой го използва, кой ни унищожава пчелите и по какъв начин да ги санкционираме и да ги обезщетим. Също важи сега и за никотиноидите. До края на този месец е разрешено ползването им. През това време арендаторите засяха с семена, обработени с тези никотиноиди. Вие самия казахте, че по 900 дни е срока, в който се разлагат в почвата и се абсорбират от растенията. Те, че до края на тези 3 години, които са забранени, те ще ги има налични в почвата и също ще се усвояват от пчелите. И ефектът от цялата работа поне трябваше за 4 години да е забраната, за да може последната да направи някаква реална преценка. И второ, след като са забранени, какъв начин ще се извърши контрола за това дали все още не се използват и по какъв начин ще бъдем обезщетени ние пчеларите, да не предложите някаква ваша идея за това, че продължават да не унищожават пчелите с такива семена, които са внесени по един или друг начин. Имам едно допълнение към първия въпрос, който много съм доволен там за браншовите организации. Искам да ви питам дали самите браншови организации, когато се помагат по някакъв начин финансово от държавата или от други органи, тъй като България от членски внос е много трудно една организация да просъществува, камо ли да развива някаква по-солидна дейност. Как при вас е уреден този въпрос и дали ползват какви са източниците на приходи в френските пчеларски организации? Това не е другия въпрос. Благодаря. Bien, il y a beaucoup de questions d'un seul coup. Tout d'abord, concernant l'interdiction des OGM et leur contrôle en Bulgarie. Donc, concernant la France, les OGM sont également interdits à la culture et il y a une obligation en France de déclarer les parcelles qui seraient mises en culture. Donc la loi sur les OGM de 2008 qui a été prise en France a transcrit la directive européenne et c'est de la compétence de chacun des États membres de transcrire la directive OGM dans son droit national. La France l'a fait et quand il y a eu une période d'autorisation de culture d'OGM en France, les agriculteurs étaient dans l'obligation de remplir un registre de culture. Après, une alternative à ça, que j'ai proposé tout à l'heure, c'était d'utiliser l'abeille comme bioindicateur et en ayant des analyses sur la présence d'OGM fortuite dans les produits de la ruche, les pollens et les miels, on peut, en ayant une traçabilité,
obtenir une information précise des zones de possible culture illégale de plantes génétiquement modifiées. Concernant les sanctions possibles, ce n'est pas du domaine des apiculteurs ni des structures de l'apiculture d'en discuter. Il s'agit du rôle régalien de l'État, le rôle de police. Et chaque gouvernement doit gérer le milieu agricole et le milieu apicole de la façon qu'il le désire. En ce qui concerne les graines semées pour la suspension pour 2 ans des 3 néonicotinoïdes, je crois que ça a été le cas en France, mais ça a été probablement aussi le cas en Bulgarie. Les gouvernements nationaux et les ministères de l'Agriculture ont suffisamment communiqué sur le fait que ces produits seront interdits à la culture pour que les agriculteurs ne prennent pas le risque d'avoir des cultures interdites dans leurs champs. Parce que ce qui est interdit, ce n'est pas la semence à partir de décembre, c'est la mise en culture. Et donc ça change la règle. Si les produits sont interdits à partir de décembre, ça veut dire qu'en janvier, février, mars, on ne doit pas trouver des cultures qui ont été traitées par cette manière-là. Je suis d'accord avec vous, 4 ans auraient été mieux que 2 ans pour la suspension à cause de la très longue rémanence dans les sols de ces produits. Mais même notre point de vue d'apiculteur, c'est que ça aurait dû être une interdiction totale et définitive. Et de repasser par la phase évaluation. Le principe de précaution aurait dû être une interdiction définitive totale de ces produits et ensuite on vérifie que les produits ne sont pas dangereux pour les abeilles, pour les réautoriser éventuellement. Sur la partie financière, la façon dont sont financées nos structures nationales. L'Union nationale de l'apiculture française, dont je suis président, vit essentiellement sur les cotisations de ses adhérents, sur la vente d'une revue Abeilles et Fleurs, qui est vendue aux apiculteurs, et l'insertion dans cette revue de publicité de la part de partenaires de l'apiculture. Plus derrière, pour une part importante de notre budget, l'Union nationale de l'apiculture française a mis en place un partenariat qui s'appelle le programme Abeilles Sentinelles de l'environnement, qui donne le droit à des partenaires privés ou publics d'utiliser le nom « Nous protégeons l'abeille », nous sommes des partenaires de l'abeille sentinelle de l'environnement, contre la signature d'une charte. Ils s'engagent à nous soutenir sur un certain nombre de points, les pesticides, les OGM, le soutien à la filière de l'apiculture, etc. Et la non-utilisation de produits dangereux pour les abeilles sur les zones qu'ils gèrent, etc. Et donc en même temps, en parallèle, ils financent notre action. Donc ça, c'est à peu près la moitié du financement de notre structure. Ça, c'est quelque chose que vous pouvez, vous, décliner pour vos différentes organisations nationales au niveau de la Bulgarie, créer une synergie entre des partenaires publics ou privés et les structures de l'apiculture. Не виждам повече нещата. Казвам се, колеги, дебата трябва да продължи съвсем кратко, тъй като в програмата има и следващи мероприятия. Затова Славейко, аз ще се казва. кратки въпроси без... Искам само да вметна сега до тук, което бяха изказванията. Трябва първо да се заяви, че тая 3-годишна програма, вече стана за трети път, е абсолютно грешна и сбъркана. И аз искам да запитам, може ли нещо, което е сбъркано, което донесе само отрицателни последствия за пчеларството, от тук да се продължава пак по същия модел. Сега в България е изродено. Искам да кажа, че най-лошият резултат от тая програма е в здравословния статус на пчелното семейство, което в момента е плачевно. Това се дължи именно на тая програма. Искам и да запитам другия вариант. Аз съм от Лудогорието, което в момента значи Луда гора. В момента останаха само шубраци. От 2-3 години вече почти няма акации, в момента си кът басово липите. И не знам сега в Европа същата изродена практика, в момента арендаторите пред очите ми до моя пчелин за 2 години изчезнаха някъде около 100 декара гора. Лека по лека я изораха и изчезна.
Нали, това е повсеместно, всякакви пасища, общински мери, всичко изчезва. В момента всичко се разорава само и само заради тия субсидии. Искам да запитам, във Франция, в Европейския съюз също ли са последствията такива? Нали, евентуално, ако се дават някакви пари, в момента тотално почти няма, за пчелите няма да паше. Нали, това вече се репродуцира и няма перспектива. Не съм съгласен, че програмата има някакви положителни страни. В момента за мен е абсолютно отрицателно. Кой беше следващия? Само въпрос. Здравейте. Без коментар. Само въпрос. Съвсем кратко изказване. Кратките изказвания на пчеларите са малка бележка, която хората не знаят някои неща. Първо, за ГМО искам няколко думи да кажа. У нас какъв е закона? Забранено е засяването на ГМО. За пчеларите сме много добре защитени по закон. На 10 км от пчелина не трябва да има да се засява ГМО. Санкцията при хванато засяване на ГМО е 500 000 лева. И какво от това? В България се засява незаконно ГМО. Така че никой не проверява. Това е функция на Министерството на околна среда и водите. Разполагаме с писмо, в което казват, че те не си вършат работа. Не се проверява. Тогава какво правим? Пчелите, какво ще последва от това? Само за размисъл и за информация го казвам. Така, последен колегата. Представете се. Антон Господ се казвам, пчеловъд. Много до сега се говори колко в България има нужда от още повече субсидии и всичко това е на фона на меда, който се продава в България. Никой не спомена от българите, че меда се продава на 2 евро. Разбира се, има много мерки, които цената може да бъде повишена, например протекционни вети. Но това е повече политически въпрос. Както и да е. Нека представя една друга гледна точка. В България имаме едни пари от Европейски съюз, на които са се наредили много хора, създаден е с закон, така че парите от Европейски съюз да ги усвояват точно определени хора. Оттам нататък цялата развъдна асоциация е направена изцяло за да ги усвоява тези пари. Покрай развъдната асоциация има други пчеларски асоциации, които тяхната цел е изцяло председателите да получават някакъв дял от тези пари. Развъдна асоциация, не знам дали знаете, в България развъдната дейност се води от един единствен човек. Всички останали майки-производители разчитат на генетичния материал на този човек. В България се произвеждат между 50 и 60 хиляди пчелни майки, които представляват около 10% от генофонда на българските пчели. Тези пчели са потомството на една шепа разплодни майки. По този начин се овладнява генетичното разнообразие на пчелите в България. Да, това е записано в националната програма. Да, записано, но само един друг въпрос за неонатологията. От началото на годината, само за 2003 до средата на годината са излезали над 300 научни статии, в които се споменава думата имидоклоприд. Все още не съм намерил научна статия, която да подсказва, че някои от неоникотидите имат някаква връзка с масовото изчезване на пчелите. Верно, има такива статии, които поддържат тази теза, но те или семейството не е поставено в реални на полевите условия. Както и да е. Ние всички виждаме, че по времето на рапицата пчелите популацията не изръква и няма никакъв проблем с тях. Въпросът ми е, след като забранихме пестицидите, дали не вкарахте сами вълка в кошарата си и има ли някаква ясна представа
С какво тези 3 пестицида ще бъдат заместени? Благодаря. Просто храна за размисъл. Аз предполагам, господин Белвал. Да, много бърз и кратък отговор. Има официална страница на Европейската агенция по безопасност на храните, има официална страница на Европейска комисия. Публикуваха един много голям доклад още януари месец, в който ясно се показа въздействието на тези 3 неоникотиноидни пестицида. Достатъчно е да го прочетете. В него съществуват много научни доказателства и то от най-високо научно ниво в Европа. Така че аз мисля, че трябва да уточним. Не се пристъпва към забрана на каквото и да било от страна на Европейска комисия, ако преди това няма неутрален и професионално направен доклад, който да позволи данните, важащи за Европа, да бъдат включени. Така че няма как да се връщаме месеци назад за нещо, което явно вие сте пропуснал да имате като информация, но информацията е публична и тя е достъпна до всеки един гражданин на Европейски съюз. Вторият въпрос, господин Белвал, да отговоря дали е необходимо да се произвежда чисто породни майки или опита на Франция. Нещо много се въпрос. Нещо, това не е въпрос. Въпросът е дали не има една разумна асоциация. Дали не има една разумна. Alors, sur les programmes de sélection et sur leur pertinence, il y a dans le programme de développement durable, le plan de développement durable de l'apiculture mené par le gouvernement français, toute une enveloppe budgétaire qui va être allouée à la mise en place de centres d'insémination artificielle, la structuration également de la filière de production de souches de bonne qualité. Après, le ministère de l'Agriculture en France travaille en parallèle avec la profession au sein de l'organe que nous avons appelé comité apicole, dans lequel il y a des groupes spécifiques pour chaque question. Il y a un groupe qui est le groupe sélection, qui a été créé au sein du comité apicole, dans lequel on a eu ce genre de débat. Au départ, le ministère de l'Agriculture nous proposait d'aller vers une seule race. Et ça, quand on connaît la diversité de la France, je connais moins d'autres beaux pays, mais la France est très variée, avec une partie méditerranéenne, une partie continentale, une partie océanique, une partie de montagne. Donc la diversité géographique de la France implique que nous allions également en faveur de la diversité des races d'abeilles. La meilleure race d'abeilles, c'est celle qui survit dans un environnement particulier par rapport à un mode de production particulière. Il est évident qu'on ne va pas produire les mêmes races d'abeilles pour produire de la gelée royale, pour produire du miel dans les zones sèches méditerranéennes ou pour produire du miel en zone de montagne. Donc, quelque chose qui est ressorti de ce groupe de travail, c'est qu'il est important de laisser la liberté de choix aux apiculteurs des souches qu'ils veulent multiplier. Personnellement, ensuite, donc ça tout à fait en dehors de ma représentativité nationale, je peux vous dire que je pense que le plus important pour un apiculteur, c'est d'avoir sur son exploitation une sélection qui soit adaptée à son mode de production et qu'il ait lui-même un effort personnel de sélection. Et donc la diversité des souches sur une exploitation assure la pérennité de l'exploitation et la diversité des souches également de mâles reproducteurs sur une même souche assure également la possibilité de thermorégulation dans la ruche, la possibilité d'avoir des ruches qui soient plus stables par rapport aux maladies et par rapport au parasitisme ou par rapport à l'impact possible négatif de l'environnement. Je crois qu'il y avait une contribution également de notre représentant au niveau du ministère de l'Agriculture français, M.
Fatah Ben Ali. Tiens, un micro pour lui. Oh, oui. Oui, c'est plus un commentaire et une contribution, non pas à une question précise, mais le problème de subvention et d'aide européenne notamment a été évoqué à des quantités de fois pendant cette journée. Et on m'a demandé quelles étaient les aides que la France notamment dispensait pour les agriculteurs. Et je n'ai pas eu malheureusement le temps de tout développer dans mon propos, mais il y a des aides qui vont pour le développement de l'agriculture, notamment les installations des agriculteurs en démarrage. Il y a des aides aussi dans la production et dans l'organisation de la filière tout entière. Bon, je ne peux pas donner tous les détails, mais effectivement, il y a une aide et il y a une volonté politique nationale couplée à une volonté des financements, par les financements européens pour cette aide. Donc, ne lâchez pas le morceau, j'allais dire. Il y a moyen d'aider la filière. En revanche, là où je voudrais quand même profiter de la présence d'une ambassadrice parmi nous au sein du Parlement européen et où elle aura peut-être besoin de nous pour porter ce message, c'est que sur les aides financières européennes, je ne suis pas un technocrate de ce dispositif-là, mais il y a le principe de découplage des aides et à travers lequel il y a une partie qui pourrait éventuellement être recouplée, mais malheureusement à ce jour, la filière apicole et l'abeille ne fait pas partie des espèces qui sont éligibles. Alors est-ce qu'on n'a pas intérêt à se réunir tous défenseurs de cette filière-là, d'être force de proposition pour Madame la députée européenne, pour lui donner les éléments et porter ce message auprès des autorités de compétence. Voilà, merci. Аз искам, ще помоля само да може да ме слушате, но искам много бързо да реагирам по тази тема, защото бързо се хващам за подкрепата на Франция, ако това може да стане, защото става въпрос за този списък, който аз успях да извлича в Европейски парламент на Европейска комисия за обвързаното с производството субсидиране. Проблемът е наистина, че Съвета на министрите и Европейска комисия успяха да премахнат анекс 1 от договора и да остане забранителния списък, наложен от Европейска комисия. Ако смятате, че може, включително и по време на ревизията на ОСП 2017 година, да имаме подкрепата на Франция, аз отново ще се ангажирам и Европейски парламент да говори за този проблем. Но това е действително една от възможностите, която ние видяхме. Тя беше гласувана в Европейски парламент, но тя не успя да премине на ниво Съвет на министрите и Европейска комисия. Колеги, вече 40 минути просрочваме времето. Имаме други задачи. Затова прекратявам дискусиите. Давам думата на госпожа Габриел за заключение. Аз също няма да се бавя повече. Искам от все сърце да благодаря на всички оратори днес, които споделиха с нас много ценен опит. Искам да благодаря специално и на експертите, дошли от другите европейски страни. Франция, Люксембург, Норвегия, Румъния. Мисля, че успяхме да получим много сериозни елементи на отговор на трите въпроса, които и аз зададах в самото начало. Най-напред за мястото на пчеларството, за да защитим сектора. Със сигурност стана ясно, че на национално ниво имаме да продължаваме да правим още много усилия. Ние трябва да си изясним какъв тип организация е необходима, за да се получи така желаното обединение. Елементи на отговор ни бяха дадени. Запомням, че местното ниво е много важно. И в тази връзка, ако днес всичките 37 градове и села, които присъствахте в тази зала, продължавате да го правите и добавим още усилия, мисля, че крачка напред може да бъде направена. Да стана ясно също така, че на европейско ниво имаме всички да популяризираме ползите от опрашването. Видяхме със сигурност, че това не е само предизвикателство за България и аз благодаря на европейските експерти и европейските ни гости, защото ни дадоха конкретни примери как може постепенно да се достигне до съзнанието за това. В новата обща селско-стопанска политика, безценен опит, надявам се за всеки един от вас, как наистина пчеларството, въпреки че няма директни субсидии, може да бъде включено в рамките на програмата за развитието на селските райони. Освен това, много ще
ми се иска да има повече хора, които да погледнат регламента за общата организация на пазарите. Този регламент остана малко в страни от дебатите за ОСП в България. Ние се концентрирахме много върху директни плащания и програма за развитие на селските райони. Но общата организация на пазарите е регламента, в който могат да бъдат намерени решения, включително и там, където най-пряко може да усетите ползите, а именно чрез продажбите и подпомагането на пазарите. Накрая, аз се надявам днес да сме успели в целта да обменим идеи и практики. Вярвам и в силата на примера и за това се надявам, че примерите, които бяха дадени от европейските институции, от европейските страни, от вас, пчеларите от различните краища на България, ще ни бъдат от полза, за да формулирате още по-ясно исканията си. Защото стана ни много ясно, че имаме предизвикателство, което не може да се реши на друго място, освен на национално ниво. Но позитивът и от тази конференция се надявам да остане мрежата от контакти в Европа. Аз се надявам, че днес колегите ни от Европа са ни чули, могат да разчитат на българските пчелари за това, че и ние можем да допринесем с усилията си за обръщане на част от негативните тенденции, които видяхме, че по-силно засягат България. Но за да го направим, имаме нужда от вашия опит и от вашата подкрепа. И с това ще завършва, с това и което се радвам, че Европейска комисия излъчи като послание, обединени усилия и сътрудничество. Само така наистина ще се умеем да дадем по-добро бъдеще на сектора. Благодаря ви на всички. Искам специално да благодаря на преводачите, защото благодарение на това искам пред всички да благодаря на целия мой екип, екипът и в Брюксел, екипът и в България, които те са тук. Благодаря ви. Сега ще поканя всички към последната най-приятна част от нашия ден, в който Международната конференция ще продължи с не само българска, тя вече е международна дегустация, защото всички чужди гости ще имат възможност да опитат българския мед и българските вина. Така че заповядайте всички, за да можем да се порадваме на това разнообразие, което на днес се надявам, че се убедих, че България го има. И с продуктите, и с пчеларите си. Благодаря. Ah.